Едва ли има хора, които не знаят и не са чували никога за Чернобил. По-точно това поколение, което е след нас, едва ли ще го знаят, освен ако ние им го представим. Но знаете ли всъщност, приятели, че в Чернобил се намират много животни и хора, които са твърдели, че искат да останат в този регион. Но знаете ли, приятели, че в окръга на Чернобил са останали много животни, както и хора? И разбирате ли, че всъщност тяхното потомство не е нормално. Всъщност се раждат мутирали животни и мутирали хора. В този видеоклип ще споделя с вас какви мутирали животни и какви мутирали същества са открити в Чернобил. Видеоклипът ще е много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това е единственият начин да получавате известия, когато качвам нови видеа в YouTube. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Без съмнение, когато става въпрос за Чернобилската катастрофа, всеки от нас веднага разбира, че тези събития са засегнали флората и фауната и въпреки, че е минало много време от тази мащабна трагедия, все още можем да видим сериозни последици за цялата екосистема. В резултат на това от време на време се появява различна информация за страховите същества, мутации на животни, които са яли заразени храни, а също и за радиация, която допринася за тяхната деформация. Радиоактивни глигани. От 2011 година насам изследователите, които имат активно наблюдение на околностите на Чернобил, откриват цяла поредица от необичайни поведенчески събития, свързани с местните диви свине. Факт е, че не само са се появили безжизнени тела на животни, а и са започнали да се наблюдават по-диви и враждебни черти в поведението на живите същества. След анализ на ДНК на тези животни е било открит голям процент радиация. Това може да бъде причинено от ядливи плодове, зелени площи, които граничат с територията, където е избухнал ядреният реактор. Тези плодове са проверени и да, наистина съдържат много голяма доза радиация. Телата на дивите свине наистина изглеждат много променени, в някои случаи са силно деформирани. Особено това се отнася за размерите, които значително надвишават тези, които са били определени от самата природа. Според учените, около 16% от дивите свине, живеещи в тази област, са били подложени на значителни промени в тялото. Мутирали червеи. Други страховите същества, за които ще научите днес, това са червеите, които често се срещат в териториите на изоставените сгради и мокри места в близост до старият ядрен реактор. Въпреки че малко хора са успели да станат свидетели на тези същества, като се вземат предвид всички трудности и последствия, все още има обширен материал, доказващ тяхното съществуване. Какво мислите? Реална ли е тази снимка според вас? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Деформирани животни. Мутациите не само раждат невероятни мистериозни животни, но и причиняват сериозни деформации в много новородени същества. Много от тях се раждат просто неспособни за живот и най-често фермерите виждат това, защото селскостопанските животни страдат най-много. Експертите отбелязват, че след аварията в Чернобил във фермите са се появили много деформирани животни, които просто не са успели да оцелят. И за разлика от дивите представители на фауната, които са имали значителни деформации на лицето, допълнителни предатъци, необичайен цвят, намален или увеличен размер на тялото, но те са оцелели. Малцина продължават да живеят до днес. В момента животните все още са радиоактивни, тъй като храната им съдържа радиация. Колкото и парадоксално да е, много видове са успели да се адаптират към такива условия. Но учените смятат, че ще наблюдаваме различни странни деформации в много животни, които живеят в тази област в продължение на много години напред.
Чупакабра. Може би най-интересната теория за съществуването на Чупакабра идва от Латинска Америка, но наскоро е било открито същество, което много напомня на легендарната крипта, но само че на територията на Чернобил говорим за някакво животно с 4 къси крака и големи зъби, което се крие в тъмното и живее в много отдалечени райони на забранената зона. Очевидно произходът на това същество е свързано с нещо радиоактивно, тъй като тялото му има множество деформации и странни изотини, познати за този звяр. Има слухове, че този звяр съществува до ден днешен. Някои хора вярват, че не всеки в Чернобил е бил изложен на радиация. Например, рибите са успели да избегнат тази токсичност. За съжаление, изследванията на учените доказват обратното. Според повечето експерти са открити голям брой заразени риби. Ако някои от тях просто са почивали, то други са мутирали и деформирали. Най-яркият пример са гигантските сомове, които поради повишеното ниво на радиация са започнали да достигат огромни размери. Те са хранят с голяма фауна, която се е възродила без човешка намеса. Смята се, че тези сомове са 16 пъти по-радиоактивни от всички други животни в района. Стадо крави в забранената зона. И сега бих искал да говоря за хората, които въпреки всичко са останали да живеят в забранената зона на Чернобил. В допълнение към учените и работниците, това са обикновени хора, които са отказали да напуснат домовете си. Според едно от последните преброявания, проведени през 2017 година, 84 души са декларирали в официалната статистика, че населяват този регион. Изненадващо е, че повечето от тях са възрастни хора, които просто живеят живота си в селото. И именно тези самотни заселници са донесли неочаквана изненада на учените. Не толкова отдавна стадо крави са намерени в забранената зона. Вероятно животните са били оставени без надзор, когато собствениците им са се преместили или са починали. Изненадващо, освободените крави бързо са придобили умения за оцеляване и са се научили да издържат дори на най-студените зими. Трябва да се отбележи, че животните се справят отлично. Обаче местните не са бързали да кажат на изследователите за свободните стада. Явно са искали да запазят това в тайна. Неизвестен хуманоид. Ако все още някой от вас не може да се съгласи с съществуването на Чупакабра в този случай, съмненията просто не трябва да останат. Всичко е вярно, понеже има видео, което го доказва. За първи път тази ужасна новина е била обявена от един канал в YouTube на паранормална тематика. Видеото е от 8 януари 2018 година. В това видео може да видите същество, което се скита в зоната на отчуждението. Когато увеличите записа, може да видите странния хуманоид по-добре. Има 4 крака и малка опашка, както и шипове на гърба. Някой в коментарите шеговито е предположил, че това може да е куче мутант. Какви шеги може да има, понеже съществуването на такъв неидентифициран обект е доста странно и плашещо. По някаква причина всички смятат, че в Чернобил и околните райони може да се открие истинска паранормална активност, за да потвърдят своите теории. Например, изследователският екип е решил да проведе собствено разследване. Облекли са защитни костюми, взели са камери и цялото необходимо оборудване и са започнали да търсят. В резултат на съвършената работа, екипът все пак е успял да намери няколко движещи се неидентифицирани фигури. Например, този запис ни показва присъствието на хуманоидно същество, което е обродило близо до четвъртият реактор, а ето още една странна поява на няколко призрачни фигури. Също са били регистрирани шокиращи гласове в изоставената болница. Създание от Локва. Това видео е записано от непознати. Очевидно те са били някъде в покрайнините на Чернобил. Те са пътували с автомобил, но изведнъж са забелязали нещо много странно. Някакво същество лежало до мръсната Локва и те решили да излязат от автомобила, за да видят какво наистина е било. Всъщност това се оказало някакъв вид мутирало прасе с деформирано тяло,
По отношение на това видео има много предположения. Някои твърдят, че това е неизвестно животно, други хора твърдят съществуването на мутрило прасе, който е научен експеримент, понеже върху неговото тяло може да се види странен печат. Някои хора просто не вярват на това, което виждат в интернет, затова смятат новината за фалшива. Колкото и да има поле за размисъл, всеки тук ще има своята истина. Във всеки случай това, което виждаме на екраните, е страшно. Риба мутант. В деня на аварията в Чернобилската електроцентрала и след нея, радиацията е била толкова голяма, че цяла екосистема наоколо е пострадала, включително много реки и езера. В резултат на това, години по-късно хората са започнали да откриват живи същества с уникални свойства в местните води. Може да ви е трудно да повярвате в това, но реалността е такава, че е наистина много страшно. Просто погледнете тази невероятна риба. Странно е, че вместо очи тя има само дупки. Ако тази риба ви се е сторила странна, то тогава вижте тази. Тя изобщо е нямала късмета да е моста. Вместо нея има само малък разрез. Чудя се как изобщо такива риби успяват да доживеят до зряла възраст. Какво мислите вие? Не забравяйте да споделите вашето мнение в коментарите. Ще ми е интересно да видя какво мислите относно рибата мутант. Странно същество. Ето още едно аномално същество, за което е трудно да се даде поне някакво логично обяснение. Млади хора са се разхождали в близост до гората в зоната на Чернобил. В един момент те са открили огромен червей. На един от мъжете му е хрумнала идея да пипне съществото, но тогава се оказало, че това същество не е било червей, а нещо много по-странно. Имало е подобие на нещо като глава. Всичко това изглежда не особено приятно. Чернобилски крокодил. Много от нас са наясно, че крокодилите не могат да живеят в Чернобил. Вижте това видео и ми кажете, какво е това същество. На пръв поглед изглежда, че е малък крокодил, а ако се вгледаме по-отблизо става ясно, че той е силно деформиран. Оказало се, че това животно е изключително плахо и твърде пъргаво в сравнение с истинските крокодили. Така че както вие, така и аз можем само да гадаем какво е това същество. Долу в коментарите споделете дали темата Чернобил ви е интересна и дали желаете още подобни видеа. Бих се радвал да видя вашите коментари и да ви отговоря. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да прочета вашите коментари. Какво е вашето мнение, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Също така, ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи с ваши близки, приятели и познати. И очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!